Разговарям с Людмил Стоянов, който е директор продажби в Organic Invest Биозащита. Заедно с тях и с още няколко компании провеждаме редица семинари под наслов «Растем заедно с нови партньорства». Няколко от тях се проведоха вече на различни точки в България. Бяхме в Плевен, бяхме в Разград, бяхме в Русе. Но целта на този репортаж е да ви разкажем къде ще бъдем следващата седмица. Ние ще бъдем в Силистра и в област Добрич. Т.е. Златна Добруджа да ни очаква. На 22 февруари ще бъдем в комплекс Дълбока, непосредствено след Тутракан. И отправям моята молба към всички, и покана, разбира се, към всички земеделски производители в сектор зърнопроизводство, но не само, да бъдат наши гости 9.30 часа сутринта. Какво ще разберете за Organic Invest Биозащита? Какво е това трихограма? Какво е това биоагент? И дали има нещо общо с агент 007? Няма да разберете, но ще разберете какво е биоагент трихограма. Люси Стоянов, давам му думата, нека той да ви разкаже какво ще чуем в неговият панел. Здравейте, казвам се Людмил Стоянов, както Митко каза, директор продажби съм в Organic Invest Биозащита. На предстоящите семинари в Добруджа ще разкажем какво е това трихограма, как с биологичния агент трихограма ще помогнем на фермерите в борбата и с проблемите и с царевешния стъблен пробивач и памуковата нощенка, за възобновеното производство на биоагенти в България след 30 годишна пауза и за перспективите в биологичната борба с вредителите. Общо взето, както обичам да казвам аз, Людмил Стоянов в момента е човека в България, който най-много знае какво е било трихограма, какво е и какво ще бъде. Така че, ако и вие искате да сте в час с световните тенденции, с това, което Европейският съюз смята да предприема като промени в сектор зърнопроизводство и защо биологичните агенти са най-добрата защита, в случая ще говорим за царевица и за слънчоглед основно, бъдете наши гости, заповядайте, 22 февруари сме в комплекс Дълбока, това е непосредствено след град Тутракан, който и да дойде няма да го върнем, а на 23 февруари сме в Добрич, комплекс Изида, 9.30 е началото и на двете мероприятия. Заповядайте!